Намираме се в село Ковачевци. Тук имаме необичайно твърда вода от сонда. 27 мг еквивалент на литър или 76 немски градуса. За сравнение, водата в София е до 1 немски градус. Тук монтирахме филтрираща система, която да предотврати този проблем и да снабди цялата къща с обратно осмотична вода. Сега ще направим бърз анализ за твърдост на водата от сондата и тази след нашата система, за да ги сравним. Докато Никита показва, аз ще ви разкажа как се случва това. Добавяме във водата специален реагент и броим колко капки са необходими, за да стане водата зелена. Количеството капки е равен на 1 немски градус за твърдост. Когато водата е твърда, тя минава през червеникъв до кафяв оттенък, докато стане тъмно-зелена. А сега отиваме до кухнята, където тече филтрирана вода. Поради липса на калций и магнезий, водата става бързо бистро зелена, което ще рече, че водата е мека. В резултат, водата след системата е напълно мека. По този начин предпазва всички уреди от натрупване на варовик. Премахва всички соли от водата и не оставя водни следи след изсъхване. И най-важното е, че цялата вода в къщата става за пиене. Осигурете чиста вода за целия дом. Свържете се с нас за индивидуални поръчки.